Преди повече от два века и половина беженци от Кукушко, прогонени от безчинствата на османския поробител, пренесли в равна Тракия себе си, своите деца и внуци, своят автентичен бит и традиции. Далеч от Егейска Македония те вдигнали с любов своето ново село Горбетето, известно днес като Странско. До днес те тук ревниво съхраняват и да обогатяват за идните поколения песни, обреди и танци. Един от бисерите на непобедимия от времето български дух е Тракийският четварски събор. Днес той се провежда за седми пореден път в Странско. Странчени не само умеят да орат, сеят и да прибират плодовете на своя труд. Те знаят как да се веселят. Заедно с близки хора и верни приятели. Прекланим се пред тези, които вложиха в темелите на проявата своите души и сърца и я превърнаха в истински празник на всички ни. Община Димитровград, кметство Странско в лицето на Филип Стоев, земеделска кооперация Доверие с нейния председател Петко Николов и народно читалище Пробуда със секретар Славка Генова. За мен е чест и удоволствие да представя гостите на Седмия Жатварски събор. Кметът на община Димитровград Стефан Димитров. Депутатът от 41-то народно събрание от партия ГЕРБ Иво Димов. Злати Златев, председател на Асоциация по зърното. Пенка Христова, съветник на земеделския министър. Николай Нанев, заместник областен управител. Катя Челъкова, председател на Общински съвет Димитровград. Заместник кмета на община Димитровград Христо Колев. Директорът на областна дирекция Дора Ангелова. Началникът на областната служба съвети по земеделие Тодор Тодоров. Нека чуем първото приветствие. Господин Димо, вие сте. Скъпи приятели, жители и гости на село Странско, първо искам да благодаря на организаторите на този празник, които за седма поредна година правят възможно той да се случи. Искам да ви заявя, че земеделието е за това управление е приоритет. Мисля, че това правителство успя да постигне един разумен диалог и заедно с земеделските производители, разбира се, да направи всичко необходимо, да има условия за развитие на земеделието в България. От друга страна, европейските механизми, европейските средства, програми и фондове дават възможност на земеделските производители да обновяват своя машинен парк, което е предпоставка и условие, което ни дава самочувствие и увереност, че земеделието в България ще бъде на необходимото ниво, ще бъде на европейско ниво. Аз искам да ви пожелая на първо място богата реколта, добри цени и, разбира се, добра печалба и, както е казал народът, колкото скрини с пшеница, толкова скрини с жълтици. Благодаря ви и успех в жътвата. От името на земеделския министър, госпожа Пенка Христова. Добър ден на всички присъстващи. От името на земеделския министър доктор Мирослав Найденов приветстваме откриване на жътвата. Благодарим много за поканата и министър ви пожелава добра реколта, безпрепятствена и доближаване до европейските субсидии. Благодаря много и успех! Господин Злати Златев. Уважаеми жители на селото, скъпи гости, искам да ви поздравя също от името на ръководство на Министерството на земеделието и на министър Мирослав Найденов, който имаше желание, но възпрепятствам да присъства. Този празник показва, че корените на българина са здраво свързани с земята и вие сте тези, които продължавате традицията. И хубаво е, че
той се провежда в един такъв важен момент, началото на жътвата, защото той е завършващият момент от целогодишния труд, а както е казал народа, по-голям от хляба няма. Наред с това искам да ви уверя, че Министерството на земеделието непрекъснато полага усилия за подобряване на икономическата среда на българското земеделие. В тази връзка предстоят сега и преговори по обща селско-стопанска политика за периода 2013-2020 година и тогава ще се положат действително усилия за намаляване на разликата в преките плащания между земеделските производители от новите и старите страни членки на Европейския съюз, защото образно казано, нашите земеделски производители, нашите механизатори не са по-лоши. Просто съществува разлика в преките плащания. Наред с това търсят се и финансови механизми чрез национални доплащания отново да се подпомага този сектор, защото целта е да се увеличава зърнопроизводството. А както знаете, зърнопроизводството това не е само мляко, месо и яйца. Зърното е стратегия, зърното е политика. И накрая искам да ви пожелая спорна жътва, да ви пожелая така Господ да е с вас за получаването на все по-високи и по-високи добиви и по-високи добиви и високи цени. Благодаря. Съместник областният Николай Нанев, заповядайте. Уважаеми господин народен представител, господин кмет, госпожо Чалъкова, уважаеми гости, участници в това хубаво събитие, драго ми е, че съм сред вас и ставам член на това радостно събитие. Изпълнявам приятното поръчение от името на областния управител госпожа Ирена Озунова да ви поздравя, да ви пожелая успешна жътва, много здраве, много късмет и само напред. Благодаря. Господин Стефан Димитров, кмет на община Димитровград. Уважаеми господин кмет на село Странско, уважаеми господин Димов, уважаеми господин Нанев, скъпи гости, скъпи представители на народните читалища. Вижда се, че народните читалища правят това, което трябваше да се случи отдавна и държавата трябваше да направи. Те подкрепят своите земеделските производители, своите животновъди, своите преработватели. Искам да кажа, че читалищата са духа на България. Вие имате наистина нелеката задача да запазите традициите, но и да учите хората, кои са тези, които дават хляба в България. Честит празник и откривам Жатварския събор в село Странско. Нека още веднъж да аплодираме нашите гости, да им благодарим за присъствието. Благодаря ви и аз. За мен беше чест.